Добро утро, прекрасни хора! Истинско или фалшиво? Как въобще да различим истинските неща от фалшивите неща? И само си помисли в какъв свят живеем. Може би никога в еволюцията на човечеството не е имало толкова много заместители на истинските неща. Може би никога в историята на човечеството не е имало толкова фалшификати, толкова фалш и толкова опити да бъдат копирани истинските неща. Вече като че ли всеки човек започва да се обърква как може въобще да различи истина от фалш, истински стойностните от фалшивите неща. И това е във всеки един пласт от живота ни. Все по-трудно различаваме истински от фалшиви приятелства, все по-трудно различаваме истинска от фалшива любов, все по-трудно различаваме истинска от фалшива усмивка, истински от фалшиви взаимоотношения, истински от фалшиви неща. От фалшивите неща има навсякъде и по-много. И като че ли наистина в един момент човек започва да се обърква в цялата тая среда. Как да различим истинското от фалшивото? И дали понякога не е по-добре да минем през някакъв фалшификат, за да можем да имаме очи и сърце, за да познаем истинското, когато го видим, когато то наистина идва в живота ни. Истински фалшиви думи, хора, които показват неща, които всъщност не са точно така. Навсякъде около нас, във всички пластове на живота ни, можем да срещнем и да се зачудим дали всяко едно нещо, което виждаме, е такова, каквото го виждаме, или съвсем не. Истинските неща са дълбоки. Истинските неща са многопластови. Истинските неща са многоизмерни. И те наистина докосват сърцето ти. И те наистина събуждат в сърцето ти една тиха радост, едно много приятно усещане за светла емоция. Ето това е истинското нещо. Фалшивото нещо, то е двуизмерно. То може би изглежда красиво, може би стои добре на сетивата ни, може би стои добре на очите ни, може би стои добре на слуха ни, обаче в него няма дълбочина. Едното нещо възприемаш със сърцето си, едното нещо докосва сърцето ти, едното нещо събужда дълбоко в тебе наистина стойностни чувства, емоции и вибрации. Другото нещо може би на пръв поглед изглежда привлекателно, може би на пръв поглед изглежда красиво, може би на пръв поглед изглежда дори стойностно, но когато се загледаш малко по-дълбоко в него, фалша веднага може да бъде усетен. Ето, например, това прекрасно нещо. Погледни го, погледни колко е многоизмерно, колко е съвършено, как трепти, как в него има дълбочина, има многопластовост, има живот. Ето тази възхитителна орхидея. Тя сама по себе си има дълбочина. Тя сама по себе си има многопластовост. Да, ако видиш фалшива орхидея, тя сигурно ще изглежда по абсолютно същия начин, но в нея ще липсва тази дълбочина. Когато в нещо има истина, когато в нещо има дълбочина, когато нещо извира от сърцевината, тогава, макар и то да не е цвете, в него има аромат. Само си помисли колко много аромат има в едни красиви взаимоотношения. Колко много прекрасно ухание има в едно истинско дълбоко приятелство. Колко много изключително приятно ухание има около едни думи, които извират от сърцето. Около една прошка, която е казана от дълбочината на сърцето. Истинското от фалшивото на пръв поглед изглеждат абсолютно еднакви, но в сърцевината си, когато ги погледнеш,
отсъства в едното онази дълбока, дълбока същност, отсъства онази дълбока осмисленост, отсъства онова усещане, което пълни всичките ти сетива и още едно сетиво, което не докосва материята, а докосва енергията и вибрациите, твоите чувства. Когато го усетиш през сърцето, а не през ума, когато почувстваш, че то придърпва някакви нежни струни в сърцевината ти, когато те докосне не само през сетивата, които улавят материята, тогава нещото, което идва в живота ти, нещото, което присъства в живота ти, е истинско. И да, понякога минаваме през фалшификати. Разбира се, че най-добрият вариант е директно да попаднем на истинските неща, но много често, когато имаме нещо истински, истинско в живота си, ние трудно можем да го оценим, защото никога не сме попадали на другото, на това, което да ни даде контраста. Понякога е нужно да опознаем фалшификати, да си дадем сметка за какво става въпрос и чак тогава, когато срещнем истински, истинското нещо, ние ще имаме сетивата да го открием, ние ще имаме сетивата да го познаем и ние ще имаме сетивата да не го приемаме за даденост и искрено да сме благодарни и да се наслаждаваме за това, което имаме. Истинските неща в живота не са много. Даже бих казал, че стават все по-малко. Истинските неща в живота като че ли стават все по-рехави и малко уредяват. Но малко, това всъщност е само на повърхността. Ако се замислиш колко много истински неща има около теб. Може да са малко, но те са толкова скъпоценни, те са толкова въздействащи и те толкова много ти помагат, че си струва да ги приемаш като съкровище. Ако имаш до себе си истински приятелства, ако имаш до себе си възхитително стойностни същества, взаимоотношения, неща, които си казвате, или любов, или синхроничности, всичко това, което е истинско, дава възхитителен смисъл, дълбочина и безкрайна стойност на живота ти. Така че със сигурност имаш истински неща. Може да са няколко, може да се броят буквално на пръстите на едната ти ръка. Може да си пък от ония късметлии, от онези късметлии, които имат много повече от пръстите на едната ти ръка. Отваряй сетивата си за истински, истинските неща, тези, които добавят стойност в живота ти. Търси ги, цени ги, бъди благодарен, че ги имаш в живота си. Наслаждавай им се, изживявай ги, връщай истинска енергия към всички тези неща и бъди щастливец, почувствай се щастливец за това, че имаш привилегията да бъдеш докоснат от истински стойностни и важни неща. Много ми се иска да съм донесла поне малко повече светлинка в твоя ден. Това е самото начало на деня. Разбира се, пожелавам ти да го изживеш с вдъхновение. Пожелавам ти да отвориш широко сетивата си, да търсиш, да се оглеждаш, да цениш, да наблюдаваш, да отдаваш вниманието си към онези неща в живота ти, които са истински, истински. Пожелавам ти тези истински, истински неща в живота ти да стават все повече, а така повеляват енергиите на Вселената. Колкото повече насочваш вниманието към истинските неща, колкото повече дълбоко си благодарен за стойностните неща, за чистотата в нещата около теб, колкото повече отдаваш внимание на тези неща, колкото повече ги забелязваш, колкото повече си благодарен за тях, колкото повече се чувстваш привилегирован за това, че ги имаш в живота си, за това, че те те докосват, те те къпят, те те формират, те ти въздействат. Колкото повече насочваш вниманието си към тези истински неща, толкова повече
истински неща, към които да насочваш вниманието си, ще ти изпраща Вселената. Защото честотата, в която вибрираш, онова, което държиш в ума и сърцето си, е онова, което ще привлича още и още. Истински, стойностни, чисти, дълбоки, възхитителни, формиращи, бутащи и дърпащи напред прекрасни неща. Вярвам, че денят ти ще бъде изпълнен точно с такива. Пожелавам ти един смислен, възхитителен и дагичен ден и грижи се за теб всеки ден по-малко. Всеки ден по-малко отделяй време точно на тези истински стойностни неща в твоя живот. Вълшебен, вдъхновен, възхитителен ден ти пожелавам да изживееш точно днес. Усмихни се, изгрей и почувствай, че живота е прекрасен. Скоро!